Домените на български език създават нови възможности за общуване и присъствие в интернет. Как да защитим бизнеса и търговската си марка в световната мрежа, разказва Борислав Лазаров. Всеки интернет сайт има свое име, например btvnews.bg. Но вече може да използвате и новите домени на кирилица .сайт и .онлайн. Така адресът на уебсайта ви може да бъде, например, ivan.сайт. В следващите 2 месеца с приоритет всяка фирма или търговска марка може да защити името си на кирилица в интернет, като регистрира някои от новите домейни. Хората се интересуват много, търсят връзките чрез интернет, така че това е начин наистина да се рекламира по-лесно. Над 360 милиона души по света използват кирилица. Затова с новите домени ще може да достигнете до максимално голяма аудитория. Всяка заявка за регистриране се проверява в търговския регистр, за да не може някой злонамерено да регистрира чужда търговска марка. Същото ще се отнася и при домените за държавни институции и учреждения, като общини, музеи, театри и училища, например. Не може да се регистрира парламент.онлайн. В никакъв случай, или панагюрище.сайт не може. Може само общината на Панагюрище да си регистрира Панагюрище. Освен .сайт и .онлайн, има и други подходящи за регистрация и у нас домейни на кирилица, като .com, .org, .rus, .deti от руски език деца, .католик и .москва. За BTV новините, Борислав Лазаров.